Променяме света, ние сме истински газета. Яхти и рими от платина, шамарът и фанко едно голямата комбина. Докато всяка вечер слави ми прави реклама, аз съм на почивка в Доминикана. Добре бе мой, кой е лошото момче? Колко той даде яд, аз продавам повече. Искаш ли да знаеш кое ни различава? Че ти в момента бачкаш, а аз съм на плажа. Изкарахте ме враг номер едно, защото казах на глас, че съм обикновено едно. С моите рими ченгетата нервирам, не спирам, омразата ти провокирам. Толкова ли бе ядно успеха на другия? Всички го духайте, аз оставам лудия. Всички палавници, с големи и с прашки в елате на купона. Мама му иска кеш, мама му оттелеш, мама му на мама му леле му. Ченгето спира, мама му иска кеш, мама му оттелеш, мама му на мама му леле му. С 240 карам бавно из града, прясно пиян ся излезнах от клуба. Под козирката на шапката очите са червени. Колко ли промила има в моите вени? 5 сутринта глад отивам за дюнери. Изгубих се къде ги търся дюнери. От спортна зала карам, отивам към червения. На кой светофар се спираше майче на зеления? Мене мацката вонеше на мартини. Дали под полата си въобще имаше бикини? Останали за пиене, я подай паспорта. Нещо не е лошо, май ще има торта. Олеле, майко, идва! Мъжки, не ме гледай. Ти знаеш ли как ме викат на мене? Аз съм 50%. 50 ме викат, защото съм Филю, а пак процента, защото малък процент. Виждам отдалече полицейските власти. Зеления ми маха, мислех, че ми казва здрасти. Почти му махнах, не спря